Амир Дип, добър ден и добре дошли. Добър ден, благодаря за поканата. Дип, радвам се да ви видя в нашето предаване, тъй като много отдавна ние не сме говорили, не сме засягали темата, за която ще говорим. Да кажа, че вие сте представител на Сирийската асоциация в България. Да. Благодаря ви, че приехте поканата. Благодаря ви за това, че се съгласихте да говорите. Най-напред, имаме ли представа колко са вече жертвите от този конфликт в Сирия? Ами, за съжаление, вече в продължение на 5 години има истинска война в Сирия. Жертви има много. Официалните данни, официално няма така една определена като бройка, но сигурно над 200-300 хиляди вече, ако не и повече. Жертви? Да, има в Сирия вече. Вие от кой регион на Сирия сте? По принцип съм роден в Дамаск, обаче съм от едно село до град Хомс, който на 160, популярен, на 160 км от столицата Дамаск. От там по принцип, но винаги съм живял в Дамаск. Добре, защо се случи така, че тази държава беше подложена на, смея да кажа, едно планирано унищожаване? Ами вижте, това беше целонасочено. Сирия е единствената държава в региона, която продължаваше да подкрепа Палестина. Подкрепваше ливанската съпротива в Ливан. Да. Някои, разбира се, много държави имат интерес. Всички страни, които имат граница с Израел, да бъдат отслабвани. Ние видяхме на картата, че наистина вие имате така доста големи граници, като километри имам предвид. Да, с Израел не имате предвид или с Либия? С Либия няма, с Турция. С Ливан, извинявайте. С Ливан, да. В момента се водят там, за съжаление, от няколко дена ожесточени такива сражения. Точно на тази граница между Сирия и Ливан, слава Богу, сирийската армия успя. Тъй наречени там планински Каламон, това е една много важна част и всеки, който успява да контролира тези планини, всъщност може да контролира голяма част и от Сирия, и от Ливан. И фактически там е много важна област, защото там минава магистралата между Дамаск и Хомс, Алепо, и сирийската армия успя да упражнява голям контрол вече върху тази област. Защо се случи така, че в продължение вече на колко години е този конфликт? Ами вече 5-та година. 5 години конфликт и все още нещата не могат да се нормализират. Ами, докато продължават да финансират и да въоръжават терористите в Сирия, за съжаление този конфликт няма да свърши. Турция превърна цялата граница, 800 км, на едни лагери за терористи. Оттам всеки ден стотици, хиляди джихадисти, ислямисти влизат в Сирия. Нека да го кажем направо. Терористите в Сирия са подкрепени от много държави. Нищо, че пред света казват, че водят... Сега вие казвате, че те са терористи, другите казват, че те се борят за освобождаването на Сирия. Каква е цялата истина? Не може да се... За какво се борят? Те разрушават една цяла държава. Сирия, не е случайно за Сирия казано, че това е страна, люлката на цивилизацията. Те разрушават инфраструктурата на страната. Не може да искаш уж за какво се борят. Не може да искаш да сваляш власт, нали, по този начин. Те нямат нито политическа програма, нито имат някакви политически изисквания, нито не дават никаква представа как искат всъщност да се промени Сирия. Единствената им цел свалянето на власт
на президента Башар Асад. Те пък казват, че режима на Башар Асад е омразен, диктаторски и така нататък. Това абсолютно не е вярно. Знаете ли, ние преди тези събитията в Сирия, ние гледахме на нещата, които се случваха в другите арабски страни с насмешка. И винаги сме разсъждавали така, че в Сирия това не може да ни се случи. Да ни се случи, защото обстановката в Сирия не даваше никакви предпоставки за революция, за бунтове. Имаше много добър икономически прогрес в страната. Да. И хората действително живееха много добре. Разбира се, събитията в арабски свят даваха влияние от началото на уж тъй наречената арабската пролет. Аз я наричам арабска Ние виждаме, сега колегите излъчват кадри, но запомнете си мисълта, защото не очаква и зрител да чуем неговия въпрос, да не чакат на телефоните. Добър ден! Добър ден, господин Колев. Добър ден и на вашия събеседник. Сега, нещастието на този сирийски народ идва главно от Съединените американски щати през Турция. Това е моето мнение. Целта е да премахнат Русия от тази територия, която има явно, Русия има явно големи капиталовложения вътре в Сирия, да ги премахнат и те да си правят каквото си искат и от тук вече да ударят Иран. Ето сега, например, Съединените американски щати правят коалиции, военни коалиции с останалите продажни страни от Персийския залив. Обединяват араби срещу араби. Защо е това нещо? Тук е цялото нещастие. Нещастието на този народ идва от Америка. Всичко лошо идва от Америка. Това го знаете от мене. Благодаря ви много. Дано да го чуят американците, защото всичко лошо идва от там. Благодаря ви за това обаждане. Абсолютно подкрепям тая теза. Факт е, че терористите, ако спират да бъдат подкрепани от тези държави, за да не кажа голяма дума, за месеци ще бъдат ликвидирани. Обаче при положение, че непрекъснато имат това голямо, огромно финансиране. Вижте, не дейте да мислите, Сирия в момента се води истинска война с Турция, с Израел, с Съединените щати, с Франция, с Англия. Фактически, миналия месец, когато град Идлиб беше превзет от терористите, шефа на турските разузнателни служби, специално той водеше сраженията в град Идлиб. Разбирате ли? Докато тези държави не спират... Добре, какъв е интересът на Турция да се поддържа това напрежение точно до нейните граници? Значи, всички знаем вече за плана на Ердоган и на Давуд Оглу, връщане на османски халифат в районите. Турция има интерес колкото може повече арабски страни да има ислямски партии, които да променят политическата обстановка в тези страни. И заради... Има много интереси Турция за сваляне на режима в Сирия. Ами, дали това ще се получи? Вече 5-та година режима устоява. Не режима, ами управлението на Башар Асад. Ако не бяха самите сирийци зад този режим, режима нямаше да успее толкова години да успява да се държи на власт. Но независимо от изкривената информация, че хората в Сирия не подкрепят правителството и президента, именно резултата от тази подкрепа, че нашата армия 5-та година вече, представете ли си какво нещо, от 80 страни влизат да се воюват в Сирия и армията продължава да защитава и то достойно държавата Сирия. Да. Все пак това е доста сериозен ангажимент и е много жертви, много хора загинаха. Безспорно е така. За съжаление, щом като няма политическа воля за решаване на този проблем, нещата явно, че така ще... Или вече
другите страни, като Русия, може би вече време да почват с по-твърда ръка, да почват да устояват и те тяхната позиция, да натискат такива страни като Турция, като Франция, като даже Съединените щати, за спиране на този конфликт. Да, защото днес, когато човек, говоря за днешно време, обърне поглед към Близкия изток, най-напред се вижда конфликта в Русия, в Сирия. Ами да, защото Сирия е много важна част. Всъщност, кой не случайно в момента казват, кой печели битката в Сирия, печели целия район. Битката там не е само политическа, тя и икономическа. Въпрос на влияние, кой ще има повече влияние върху цялата власт в този район. Обвиненията са много и към Башар Асад за употреба на химическо оръжие, за инквизиции, знаете. Аз искам все пак вие като представител на Сирийската асоциация в България и като сириец, който... Какво всъщност става там? Това част от голямата война срещу Сирия. Още преди 2 години, когато представителите на ООН отидаха в Сирия, точно за преследват всъщност кой използвал химическите оръжия в Сирия. Всъщност това беше доказано 100%, че въпросните бунтовници са ги използвали, а не сирийската армия. Това беше доказано. Аз не искам да се връщам на тези събития, но вие защо мисли, кой дава така, откъде на къде Башар Асад ще тръгне с химическо оръжие срещу собствения си народ? Защо да го направи? С каква цел? Има ли нормален? Да. Излизат това, нали ви казвам, това е част от манипулацията за събитията в Сирия. Да, само момент. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушаме ви. Димитър Димитров съм. Он е лудия, както му запалва преди години. Да. Значи, много съм възмутен на националните медии. Тук ми извадиха душата от програма Хоризонт за репортаж с мене. Дойде една чаровна журналистка. 3 часа си говорихме, казаха за един куп неща, за грижи, за проблеми, с престъпно всичко. Преди малко чух там 15. То нормално, че се посекретява. Нищо съществено това, което ми загубиха времето, което говорих, не излучиха. Да. Явно не ги устрояваше, дето говорих за корупцията в местната власт, за отношението на безработните чужденци, които идват да купуват имоти на безценки, се правят на чорбачири, за отношението към малките хора в селото, за тоталната безработица, за липсата на субсидия за малкия човек. Казах един куп неща, нахвърляха на бърза ръка. Просто вече няма няма с национални медии да се говоря. Много съм разочарован. Не ми дигат телефона даже да им кажа в ефир какво е мнението им за репортажа, който е половина. Ами сега, понеже говорим за Сирия... Тъжна история. Да, понеже... Просто отиваш и редакторите почва да ряжат и това, което е актуалното, го отрязват. При вас поне може да се говори. Ами, при вас сега... и една друга телевизия. Господин Димитров, понеже говорим с нашия гост Амир Дип за събитията в Сирия и за, смея да кажа, войната в Сирия, която се води, вие какво мислите по този въпрос? Защото Сирия не е толкова далече от България. Зачарован от половин ден ми загубиха. Казах един куп актуални неща. Вие не ме чувате, да. Вие явно не ме чувате какво ви говоря. Благодаря ви все пак за обаждането. Кажете сега, вие сте представител на Сирийската асоциация в България, но аз доколкото разбирам, тук вече и тук сте разделени на 2 групи. Да, за съжаление има разделение. Сега какво да ви кажа? По принцип всеки има право да изразява мнение. Обаче не е нормално сирийците да заставаме против интересите на нашата страна. Да, всички сме за промени в Сирия, която да направят страната по-демократична, да има многопартийна система, да има икономически прогрес. Но в крайна сметка не това беше начина. Не може да искаш да сваляш власт. Така, защото така ти наредено отвънка. Някой ти казал, че и много грозно
нашите тук сънародници, примерно да дойдат пред нашето посолство да протестират или да отиват пред чужди посолства тук в София, да искат НАТО да ударя Сирия, за да бъде свалено правителството. Просто за нас Добре, те са хубаво. вече са предатели, за съжаление, хубаво, че правителството го казвам. хубаво, свалят правителството. Ами какво следва след това? Няма. Най-лошото, че тези хора не видяха какво става. Ние трябва да вземем урок от Ирак, от Либия. Всички видяха в Ирак какво става. След като падна правителството на Саддам Хюсейн. Дали беше диктатор, дали не, тук не е въпроса за обсъждане. Обаче, 15 години след събитията вече Ирак не може да се възстанови. Добре, все пак вие сте човек, който е живял в Сирия и е сириец по душа и човек, който милее за това, което става. Мислите ли, че ако се оттегля Асад, кръвопролитията ще спрат и хаоса няма да го има така, както го виждаме в този момент? Гаранция ли е това, че... Абсолютно не мисля така. Просто, вижте, в Сирия има доста интелигентни хора. Много хора могат да станат президент на страната. Въпросът, че в момента този човек гарант за единственото на Сирия. Най-лошия сценарий, която може да очаква Сирия, ако не дай си Боже, наистина падне властта, ако армията се разпуска, държавните институции се разпускат, това означава тотален хаос. Това означава 50 години ние няма да може да излезем от този хаос. Вижте, именно аз давам пример в Ирак. Да. Когато американците влязаха в Ирак, първата им работа беше да разпускат армията и полицията и всички държавни институции. Ето това е резултата. Вижте какво разделение има в момента в Ирак. Една държава беше унищожена. Ние в нас, гаранта за това нещо в момента, именно е Башар Асад да е на власт. Да. Не, че той не заменим и че няма хора, които могат да го заменят. Обаче точно в този момент той е гарант за единственото на страната. Сега, има един въпрос, който е много важен. Дали Башар Асад се бори с терористи, с терористични групировки или с народно въстание? Изобщо не става въпрос... Представя се, че в много издания, че това е народно въстание. Въпрос за народно въстание. В сирийската армия се бори единствено с терористи. Ислямски терористи от целия свят влизат. Ние се борим с тях. Ние всеки ден по телевизията гледаме, сирийската армия се бори с чеченци, афганистанци, хора от Саудитска Арабия, от Кувейт, от Катар, турци. Това означава, че това са платени хора, които... Абсолютно. Сега аз не казвам, че част от тях не са сирийци. Една голяма част, за съжаление, от сирийското население, които са малко по-радикални, така говоря, като религия, нали? Беше им внушено, че този светски режим в Сирия трябва да бъде променен с един ислямистки. И те се борят именно за това. Ще говорим за ислямската държава. Според вас, възможен ли е на този етап, понеже говорим за днешно време, диалог между правителство и опозиция, за да се спрат тези кръвопролития, унищожаване на паметници на културата? Видяхме много неща. Най-важното нещо за излизане от тази криза в Сирия именно диалога. За съжаление в Сирия... Възможен ли е? По принцип е възможен, но за да има диалог, трябва да има с кой да... Сирийската власт трябва да има с кой да преговаря. Съгласете се, че правителството не може да преговаря с ислямската държава или с фронта Ал-Нусра. Това са радикални ислямски партии, които разпространяват насилие и тероризъм в целия свят. Ние с тях ли да преговаряме? Добър ден. Ало, добър ден, господин Колев. Слушам ви. Искам да взема отношение по диалога, който водите с господина. Да. Аз съм посещавал и Иран, и Ирак, и Сирия. Преди войната Сирия беше спокойна държава. Живеят християни и мюсюлмани. Даже съм посещавал арабски къщи. Нали, съм ходил на гости и в Ирак, и в Сирия. За мен тази война и в Ирак, и в Сирия,
и в днешна Украйна това са имперските интереси на Съединените американски щати. По един или по друг начин те си намират начини и предлози да влагат оръжие, пари и каквото и да било, само да устояват своите интереси по целия свят. Тук битката между два лагера. Кой ще победи? Кой ще бъде световният господар? Дали Русия или Америка? Да. Твърде малко хора са тези, които разбират към днешна дата какво се цели. Това, което искам да кажа. Приятен ден. Много ви благодаря, господин Дип. В тази връзка какво бихте допълнили? Наистина в момента доста неща между големите държави, за съжаление, се решават на сирийска земя. Русия от една страна подкрепа все още Сирия. Казвате, все още има ли вероятност да спре тази подкрепа? Нямам това предвид. Сирия, когато тя всъщност преди да защитава, Русия преди да защитава Сирия в този конфликт, защитава именно себе си. Да. Защото по този начин те показват, че те твърдо не са съгласни с тази еднополюсна политическа мощ на САЩ 15 години сами да управляват. Те твърдо обявяват, че в този район имат интерес в Сирия и няма да дават Те така. имат и база, мисля, там. Имат военна база в град Тартус. Все пак нека да не забравим, че в Сирия живеят над 30 000 руснаци. Русия защитава и тях. Традиционно сме свързани като икономика, като търговия. Срина ли се икономиката на Сирия през това време или все още? Ами вижте, чак за дали се сринала, не мога да кажа, но това не може да ни дава влияние. За да работиш, хората, за да ходят на работа, за да се предвид, трябва да има сигурност. За съжаление, има доста места в Сирия, които не са сигурни. Транспорта на стоки, на хора, изобщо не е сигурно на много места. Това няма начин да не влияе на икономиката, но все още хората продължават да си получават заплатите. Разбира се, за съжаление, там вече стандарта на живота се промени. Понеже последните събития са в Хомс, да ми кажете малко повече неща за това, какво става там. Все пак вие поддържате контакти, имате необходимите информационни източници. Последните 2 месеца бяха доста богати на събитията. Пак, нали ви казах от началото, най-важно, че тази борба, която се води в планина Каламун, много важно армията да има власт на цялата тази планина, за да контролира доста земя и от сирийската, и от ливанската граница. В Хомс обстановката в момента доста по-спокойна. Терористите се намират в единствен квартал в Хомс. Целият квартал обкръжен от армията и обстановката доста по-спокойна. Много неспокойно в момента в град Идлиб и Жесър Ал-Шагур, защото точно миналия месец, нали ви казах, над 12 000 човека от Турция влязаха и превзеха, за съжаление, ислямската държава там, този град. И в момента, днес моята информация, че въпрос за часове, съседния на Идлиб град Джесър Ал-Шагур да бъде освободен от сирийската армия. Това също много важен град, защото оттам също минава пътя за Латакия, морската столица на Сирия. И също много важно този път да бъде контролиран от сирийската армия. Много тревожни събития има от град Палмира. За съжаление, ония ден терористи от ислямска държава успяха да влизат в града. Веднага сирийската армия реагира, изпрати подкрепа и успяха да ги спират за сега. Всички знаем колко е важен този град. За целия свят, не само за Сирия, тъй като знаем, Палмира е невестата на пустинята, така наричана, много важен град с стотици там
история изобщо в този град е да се надявам, че сирийската армия ще успее да го опази. Ами аз мисля, че трябва всички да се борим за това, че трябва наистина да има мир. Независимо къде е. Сега като гледам и тези кадри, които излъчвахме до преди малко, то наистина си е война във всичките измерения. И ако това продължава, ще бъде унищожена една цяла държава. Една цяла цивилизация. Да, защото там тръгват... Пак Добре, казвам... нека малко за историята и цивилизацията да се върнем след рекламите, които трябва да излъчим сега. Продължаваме с господин Амир Дип, представител на Сирийската асоциация тук в България. Господин Дип, понеже много говорихме за Сирия, за християни, за присъствието на войските в Сирия, на други държави. Тук има една карта, която показва, вие ще ни обясните по-добре, християните са в жълто, където са по-големите общности от християни, нали така? Да. Другите са... Значи, по принцип, из цялата територия на Сирия има християни. Има места, където са повече и на места са по-малко. Примерно, в околностите на Хомс, там има доста християни. В град Хасаки, горе е тук в дясно. За съжаление, точно там последните 2 години, може би, над 70% от християните в този град напуснаха просто града. 70%? Абсолютно. Ако бройката не е и повече. То няма начин да останат там, защото терористите направо ги карат да плащат вече данък за това, че живеят там. Данък за това, че живее в града си. Абсолютно. Или трябва да плащат данък, или трябва да напусне града, или трябва да му обявяват война. И те друг начин, освен да емигрират, няма. В Хомс имаше цял квартал в самия град, само християни. От началото на събитията там също целият този квартал беше освободен от християните. Околностите на Хомс има там доста християнски села. Слава Богу, там обстановката е мирна и няма проблеми. Околностите на Дамаск, в самия Дамаск има доста християни. В самия град Дамаск, слава Богу, обстановката е добра. За съжаление, доста църкви, над 5, може би 500 църкви бяха унищожени. 500 християнски църкви? 500 християнски църкви бяха унищожени. Добре, преди да продължим, задавам ви следния въпрос. Какво направи в ролята си на пазител на християнството Българската православна църква? Аз не съм чувал някаква особена загриженост. Това е доста тъжно, между другото. Ние 4-та година вече, като сирийската общност, очакваме някаква позиция на Българската православна църква. Не може да стоят и да се безучастно за това, което става в Сирия. За разликата от Българската православна църква, в това нещо много активна е руската. Непрекъснато дават за събитията в Сирия, как трябва да бъдат опазени християните в Сирия. Докато досега Българската православна църква няма никаква позиция за събитие. Това е доста тъжно, между другото. Защото всички знаем, че в Сирия има толкова свещени места за християните. Всеки християнин, неговата роля да се опитва да ги пази, а не да гледа безучастно как терористите вълнеят из Сирия и ги унищожават. Много паметници на културата бяха унищожени. Нагледахме се напоследък на подобни действия. Ами всички, за съжаление, видяхме в Мусул, в музея какво става. Да. Стотици статуи, артефакти бяха унищожени. Статуи, които принадлежат на асирийски... Унищожени, после се появи информация, че голяма част от тях, или не знам каква част, но определена част от тях са били вече продадени на експозиции и на музеи по света.
Цялото културно наследство на Ирак така беше изнесено. Голяма част от него се намира някъде и света. Аз знам какво е, защото съм бил в Иракския национален музей преди да бъде разграбен и унищожен. И знам какво беше вътре. Същото сигурно. Ето тук са тези кадри, които... Да, за съжаление, ето виждаме. Ето това показва екран, каква е целта на тия хора. Не е смяна на политическа власт или не. Техната цел е унищожаването на цялото наше религиозно и културно наследство. Ето това е целта на те. Това е диваци. Ето вижте какво става. Аз искам и зрителите да видят за какво става въпрос. Това са хилядолетни статуи. Това е статуи, принадлежат на тъй наречена асирийската и акадската империя. Да. Това е хиляди години пазено. Ето вижте. Вижте какво става. Не, когато се борят за така политическо присъствие, това не означава, че трябва да се унищожава културата. Аз именно това ви обяснявам, че това хора, които не се борят за политика, те се борят за унищожаването на пак казвам, на нашето културно и религиозно наследство. По този начин, така ли това се борят? Това е музея в Мусул. Мусул, да. Музея в Мусул. Това остана от изложените... Това е, за съжаление, това е. Целият свят гледа какво става. За съжаление, ето вижте. Да. Това е наистина нещо, което човек като го види трябва да се замисли. Трагедия просто. И тук закопават ли? Какво ги правят? Както и да е. Унищожават ги просто. Но бяхме заговорили за Българската православна църква. Нищо не чуваме в това отношение. Даже и няма позиции, според мен, на българските културни институции по повод това, което видяхме сега. Абсолютно няма никаква позиция. Даже няма... Ние, сирийската общност в България, гледа с доста така негативно за позицията изобщо на цялата българската държава спрямо събитията в Сирия. Помните 2012 година, когато бившия външен министър събра тук в Правец уж сирийската опозиция. Ние тогава алармирахме, че тези хора, голяма част от тях принадлежат на ислямски партии. Да, добре. Само да чуем още едно мнение. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Господин Колев, кажете. Нещастията в живота в Сирия и навсекъде съществуват поради някаква несправедливост или незнание или неточност. В една основна наука, която определя целия свят, съществува неточност. И много пъти ви се обаждам и аз и други хора на вас, и тази неточност не иска никой журналист да я изяви и да я покаже. Това е една липса на определени група числа, в която променят целия свят. Реалността е съвсем друга. Защо не пожелаете някой човек да дойде и да ви обясни за какво става въпрос? Много елементарно нещо е. Вие видяхте за какво става въпрос. Да. Нали разбирате ли? Да, разбирам. Но все пак видяхте за какво става въпрос. Числата дали ще ни оправят, не знам. Ще оправят всичко, защото смисъла на думите е съвсем друг. Когато говорите за едно нещо, думата определя определен смисъл има. А когато една дума има друг смисъл, реалността е съвсем друга. Да, благодаря ви. Благодаря ви много за това включване. И понеже заговорихме за църквата, сега се сетих, че Ватикана призна Палестина за държава преди няколко дни. Да. Много държави вече почват да я признават като такава и така би трябвало още преди много години да стане. Крайно време този конфликт да бъде решен. Не може една държава като Израел в продължение на 60 години да изтезава един народ по този начин и целият свят да гледа безучастно на това, Ние сме малко далече. Не сме запознати, черпим информация от емисиите на радио, телевизия, това, което ни се представя. Но всъщност това ли е картината? Това ли е действителната картина на всичко това, което става в тази част на света? За съжаление, доста изкривена информация се получава оттам.
Предимно хората гледат телевизии, които излъчват изкривена информация за този район. Да. Нали? Специално за Сирия последните 4 години трябва да ви кажа, че всяка втора новина не е вярна. Събитията стоят съвсем друг начин. Всеки има избор да гледа и да избира откъде да изчерпа информация за това, което Добре, става. да кажем няколко думи за ислямската държава, която наистина вече е солидно въоръжена, виждам, и нещата вървят, не знам в каква насока, но ако продължава така. Ами вижте какво, ислямската държава, това е една въоръжена салафистка лахабитска организация. Целта на нейните членове е връщане на ислямски халифат и разпространение на ислямски шариат. Да. Ислямската държава е плод и рожба на Ал-Кайда в Ирак. Именно сунитите в Ирак смятаха, че новата обстановка в Ирак не ги устройва, защото според тях тя дава повече икономическа и политическа власт на сунните, и това беше техният отговор в Ирак. Да. От началото тяхната цел беше за една ислямска държава в самия Ирак. Да. Обаче след тяхното участие в събитията в Сирия, разпространяват вече, че искат и в Сирия да има същата... Колко бежанци сирийци имаме в България? Имате ли някаква представа? Не като точна бройка. Не мога да ви кажа точно каква е И какви бройката. са тези хора? Християни, мюсюлмани? Различни хора пристигат Да. в България. Сега, нашата роля като асоциация от началото спрямо беженците беше такава. Не е България мястото на тези беженци, тъй като, нека да говорим честно, България икономически много слаба, бедна държава, тя не може да се грижи за тези хора. Ние обяснихме от началото, ходихме по лагери, ходихме по където се събират бежанците. Им обяснихме, че част по-скоро трябва да напуснат България. Защото тук се, освен на глад и мизерия, на друго аз не виждам какво могат да очакват от... Те, голяма част, за съжаление, от тях пристигат в България с мисълта за това, че от самото пристигане в България те ще почват да получават помощи и ще стоят в България без да работят и си ще живеят така нормално. Обаче просто икономическата обстановка в България не позволява такова нещо. България от началото нямаше ясна представа какво да прави с тези бежанци. Първо трябваше да нямаше изобщо нищо ясно. Ще приемам ли бежанци? Каква ще е бройката? Кой ще плаща разноските за тези? Нищо ясно нямаше. България трябваше да преговаря с турците, да спират потока от турската граница към българската. Обаче трябва да ви кажа, че турците нарочно... Аз познавам хора, които ми казаха лично на мене как турската жандармерия ги пускаше в българска територия. И просто бежанците в България. Сега, колкото знам, бройката доста намаля последната година. Има ли вероятно сега през летните месеци да се увеличат бежанците? Всичко зависи от политическата обстановка в Сирия. Добре, не върви ли вече към нормализация? Поне малко. Аз все още не виждам нещата да върват към тази посока. Докато големите страни не подкрепят диалога в Сирия, за съжаление, така ще бъдат нещата. Трябва да има политическа воля от големите държави за решаване на този проблем. Това не може да продължи. Изненадваме негативната позиция на много европейски страни спрямо събитията в Сирия. Абсолютно никакво участие. Те просто стоят и гледат какво ще предприеме Съединените щати. Европа няма никаква роля.
а тя трябва да бъде по-активна, защото именно събитията са само на 1000 километра от Европа, така да кажем. Обстановката става сложна и много коментатори казват, че една от причините за това е Ислямската държава. Ами вижте, трябва да ви кажа, че това е само така изглежда. Да. Всички знаем кой подкрепа Ислямската държава. Когато на времето влязаха от Ислямската държава, от територията на Сирия, тръгнаха към град Мусул, хиляди коли, хиляди такива камиони от Сирия към Ирак, там през пустинята, границата отворена. Мислите ли, че там американците, примерно, силите на НАТО не можаха да ги спират да влизат и да вземат град Мусул? Защо не ги спираха тогава? И защо в момента само ни дава, че съюз са направили против Ислямската държава? Те удрят само инфраструктурата на Ирак и Сирия. До сега абсолютно никакъв успех. Добре, възможен ли е един вътрешно-политически диалог в Сирия, който да реши проблема и обстановката да почне постепенно да се нормализира? Нещата изобщо не зависят вече от сирийците. Да беше така. Ние щяхме да се разберем. Обаче аз ви обясних, че много страни решават конфликти в момента на територията на Сирия. И нещата излизат, не зависят само от сирийците. Ами аз мисля, че и наскоро турски високопоставен служител беше и в гробницата на Сюлейман Шах в Сирия. Също един обект, който е много спорен и се получиха доста интересни неща. За съжаление, Турция играе много мръсна роля в това, което се случва в Сирия. Много. Вие как оценявате, да оставиме Турция, как оценявате позициите на българското правителство, на политическите партии в България, тяхната позиция за ситуация? Много негативно. За ситуация. Много. Защото по принцип винаги между Сирия и България ни свързваше така много силно приятелство между двете държави. Ние сме почти съседни държави, само Турция ни дели. Още от началото на събитията в Сирия България взе много негативна позиция спрямо Сирия. Преди изобщо да разберат за какво става въпрос, подкрепаха тъй въпросните уж революционери. Всички знаем вече какви са. Имаше слухове, непотвърдена информация, че за въпросните джихадисти в Сирия получават оръжие и от територията на България. Това не е проверено. Да, имаше подобни публикации, но те докато не се проверят и не излезе официално становище, никой не може да каже. Слухове. Добър ден! Добър ден! Върбинка Стоянова от Ловеч. Все си мисля, че и Турция има пръст в тази война, но САЩ няма да миряса, докато ни унищожат Сирия, както Салвадор Аленде в Чили и всички, както и Либия, и Ирак, всички държави, които що горе са приятели с Русия, въобще трябва Америка да е... САЩ трябва да се контролират целия свят. Така мисля. Благодаря ви, госпожа Стоянова от Ловеч. Това беше нейно мнение, което се покрива с това, което вие казахте до преди малко. Но има ли светлина в тунела, според вас? Много години вече, 5 години война в една държава, това е направо унищожаване на инфраструктура, на традиции, на култура, на икономика. Би трябвало да има вече, защото наистина нещата излизат извън контрол. Всички виждаме тези престъпления, които вършат в Сирия въпросните от Ислямската държава. Целият свят вече трябва да разбере, че това в Сирия не може да продължи. Не може такава прекрасна страна да бъде унищожена. Люлката на цивилизация наричана няколко пъти. Това не е случайно. Един известен френски археолог Андре Паро беше казал на времето: всеки човек има две страни. Неговата си и Сирия.
такава страна да бъде унищожена и целият свят да стои и нищо да не приеме про това престъпление просто. Сега гледам, че ония ден от ЮНЕСКО, нали, алармират за събитията в Палмира, че трябва да се пази този град. Не трябва да разрешим на терористите да влизат и да го унищожат. Аз бих казал, че цяла Сирия трябва да бъде обект за запазване от ЮНЕСКО, защото в тази държава има толкова свещени и древни места, които трябва да бъдат опазени. Дано да останат, Дано и все пак. И една новина, тъй като ни остава малко време още. Напоследък се появиха и доста информации, че много сирийски лекари, завършили тук в България преди години, искат отново да се върнат в България да работят. Имате ли такава информация? Аз имам информация, че доста хора в Сирия вече търсят работа на други места. Има, за съжаление, градове, която обстановката изобщо не позволява да се ходи на работа, изобщо да се живее нормално. И хората нормално да предприемат начин за по-добър живот, търсене на по-добър живот. Да, доста лекари напоследък напуснаха Сирия в посока да се реализират на друго място, защото в Сирия не могат. Обстановката не разрешава в момента да ходят на работа нормално. А как стои въпроса с здравеопазването в тази критична ситуация за страната? Трудно, но все още нещата, слава Бога, са под контрол. Това значи, че в Сирия се строеше на времето, а не е така, както се опитва някой да обясни, че обстановката беше лоша, икономиката бе. Щом 5-та година успяваме все още тези неща да ги пазим, значи държавата работеше фактически. Но мисля, че ако продължава така, възстановяването ще продължи десетилетия. За съжаление така е. Много има цели квартали в някои градове в Сирия, които вече не съществуват. На картата вече ги няма. Да не говорим, че почти има такива градове. Това, за да бъде застроено отново, голяма воля се изисква. Но вие с какво помагате като асоциация на вашите близки, колеги, приятели, роднини в Сирия? Какво да помагаме? Ние, освен че се опитваме навсякъде, където сме били, да обясниме на хората наистина как стоят нещата в Сирия. Защото доста хора имат много грешна представа за това, което нашата роля е именно да обясниме какво става в Сирия. Да. И навсякъде, където сме допуснати да обясниме за какво става въпрос, се опитваме да даваме ясна представа за събитията там. Ние ще продължим да ви каним. Сега ви благодаря за това гостуване. То беше първо, така че ще продължаваме да говорим за Сирия и какво става там. Все пак това е една от люлките на цивилизацията в света и не трябва да забравяме какво се случва в този регион, който ни касае пряко и нас. Много ви благодаря, господин Дип, за гостуването. Сега е време за реклама.